Пътешествието е като урок по танц, преподаван от Господ, казва Кърт Вонегът. Да, но дори когато е намесен Бог, за да има истинско пътешествие, ви трябва едно предаване като Друмомания, една телевизия като здравната телевизия Кот Хелт, една водеща като мен Магдалена Гигова, двама туристически агенти и един журналист. Иначе няма да ви се получи. Е, днес имате голям шлем от всичко това. И ще разберете защо след малко. Африканските животни е една страхотна атракция. Така че и на двете места има какво да се види. И двете места предлагат изключителни условия за една хубава, комфортна почивка, съчетана с хубав плаж, с луксозни хотели, приятно обслужване. Персоналът там е много чаровен, много любезен. В Занзибар винаги те посрещат със здравей. Така че със сигурност... Викат ти поле, ако почнеш много да се горещиш за нещо, което значи, абе, карай лека, го по-леко. Да. Но Маврици пък е различен. Освен, че е елитен, той има и много красива природа. Той не е само... там не са преобладаващи, само плажовете. Той има невероятно красиви планини. Изключително зрелищни водопади. И ако трябва да се върна на предимството да посетиш екзотичен остров с чартерен полет, е, че ние винаги изпращаме наш представител, който е на място, и всъщност това е още едно успокоение, още една сигурност за туристите, защото винаги могат да пишат, да се свържат, да се обадят и да се обърнат към нашите представители. Или да наругаят някого. Да, разбира се. Не е чуждо това. Когато имат нужда или каквито и да е въпроси, често има така езикова бариера и всъщност нашите представители, освен че се действат на място за всичко и пътуват с туристите на екскурзиите и превеждат. Да, аз пък съм си набелязала идеята, като отида на остров Маврици, да си взема един самолет до остров Реюнион, който е на 40 минути чудесна полет. Идея, да. И всъщност това е цял остров, който е резерват. Да. И така голяма мечта ми е, надявам се да успея да си я реализирам.